Зена. Какво е това, Гоше? Това е скоруша, подложката ми е от дива скоруша, чак от Златоград. Обаче от Красимир Стоянов взехме от неговата облагородена скоруша. Цветан Войнов дойде, присъди ми го и всичко е наяве. Гледай, 1 метър. Ушката на майтап за 2 секунди. Пап, а то какво е станало? Да. Изкарало е по 60 сантима. Да. Браво, и двата калема са тръгнали. А бехме сложили и пъпчичка, пъпчичката още не е тръгнала. Много е слънце, много е топло. Ще видим Много е топло. нататък. И крушките са тръгнали, браво от есента. Спящи пъпки. Всичко е сполучливо. И индианския банан. Време е да тръгвам. Чао, бай Георги.